Това е доста голям минус, наистина. Не си го причиняйте това нещо, особено за по-младите, които гледат. Здравейте на всички, аз съм Стефан. Не знам, доста време не съм правил видео. 2 години. Последно бяхме в Гърция. Озари ме една мисъл, драги зрители, и тя е, нали, де-факто аджиба. На кой му е дошло на къл? Знаеш какво? Шо не го хакна този пенисо на жената устата? И нещо изведнъж много спряхме с видеята. Нещо ме домързя, колкото и лошо да звучи. Но долу се връщаме с пълна сила в YouTube, тъй като има вече, нали, доста неща какво да ви разкажа, какво да ви покажа и най-вече YouTube канала го започвам с цел да се науча на видеообработка, монтаж и ефекти. Ефекти, защото винаги ми е харесало видеообработката, въпреки че съм се отнасял доста несериозно към нея. Но сега ще променим това. Ще започна да качвам по-често. Не обещавам, няма да има фиксиран ден и час за качване на видеята. Си не мога да гледам така, тук карам в момента, не е правилно, но не ползвам телефон. Както и да е, whatever. Какво ще видите в този канал? В този канал ще видите предимно пътувания, травел влогове и това как променям себе си. Защо казвам как променям себе си? Защото реално сега тръгвам от доктор и се установи, че имам инсулинова резистентност поради наднормално тегло и нездравословно хранене. Но всичко това нещо е поправимо и сега ще започнем да изграждаме хранителен режим и вече да структурираме правилно тренировки, защото без тренировки не става работата, а честно да си кажа, зимата мина много лежерно, само ресторанти, наляво надясно, без движение, почивки, ходихме в Англия, ходихме в Катар. За тях ще ви разкажа в някои от следващите видеа, които ще правя. Ще ви дам подробно ноу-хау за Катар, особено за Катар, тъй като преди ние да заминем, никъде не намерихме изисквания за визи, кое, как, защо. Явно не е популярна дестинация за нас българите, а и доколкото разговаряхме с гидът там, който беше, българи често не ходят там, но Катар е една изключително красива страна, която може да посетите. Естествено, когато в България е зима, там е доста приятно, доста топло, защото не бяхме на 30 градуса. Whatever, това не е темата на разговора на днешното видео. Днес ще си говорим как смятам да променя начинът си на живот, тъй като към момента от работа в къщи я излезем, в смисъл да, то ние излизаме реално, излизаме на ресторанти, на кино, нямаме никаква физическа дейност, разбира се, работа не е оправдание, но излизаме в 8 за работа, прибираме се в 7:30-8 часа, най-добре случаите първо почваме да се оправяме, да се приготвяме, да готвим. Както знаете, да, малко е сложно, наистина, сложно е, няма да ви лъжа. Но сега е време да го проявим това с добър тайм менеджмент, с правилно хранене, с мил препване и с тренировки. В момента съм 132 кг, което е страшно много. Да, висок съм, 2 метра съм висок, не ми личи чак толкова много, че съм дебел, въпреки че има буски. Има буски, нали, няма какво да се лъжим. Имам корем, нали, не се чувствам и аз комфортно на тези килограми. Започвал съм преди, но може би тогава някакси липса на дисциплина и вече ще се оправя времето, всеки почва наляво дясно да обикаля. Това нещо ми изигра лоша шега и спрях се с фитнеса, което е доста голям минус. Моля ви, вие не спирайте. Ако сте започнали нещо, не спирайте, правете го. В дългосрочен план това нещо ще ви се отблагодари с 100%. На 100% съм сигурен. Не случай както при мен, с неправилно хранене, заседнал начин на живот, това няма как да стане. Затова казваме край на това нещо. Ако искате да станете част от моята трансформация, може да харесате видеото, се абонирате за канала, помагате ви изключително много. Нали, пак казвам, целта на канала ще бъде travel влогове, ще следим моята промяна за добро, дай Боже,
разбира се. И паралелно с това, докато правя самите видеа, аз ще се уча да монтирам и да правя ефекти. Това е нещо, което много ми харесва. И в днешно време всичко навсякъде е реклама с видеомонтаж. Просто няма как, дори да искаш нещо сам да започнеш, ти трябва да можеш, ако не можеш да си позволиш в началото фенси видеа с фенси ефекти, то задължително ти трябва да можеш поне малко да обработваш, за да можеш да представиш своя продукт, своя бранд или каквото там да било нещо. Не смятам, че ще ми отнеме доста време да го науча, тъй като аз уча доста бързо, скелвам доста бързо. Това е един от моите плюсове, може да звучи малко самодоволно, но наистина е така. За начало какво съм планирал? Планирам сега след празници, защото е следва Велик ден. Следващото видео ще бъде за Велинград, между другото, ще ходя в едно хотелче, сега покрай Велик ден, там ще бъде най-вероятно следващото видео. Но какво искам да кажа, че след празниците, нали, нормално там ядене, пиене, така нататък, пиене не алкохол, не консумирам, само по повод. Идеята е такава, че колкото и странно да звучи, вкъщи имам VR. Този VR игра тенисна маса предимно и при ползва за симулатора, тъй като преди прави гейминг видеа на симулатор, но просто някакси много монотонно нещо, не ми се получаваше там, надявам се тук да ми се получи. Ще видим. Също така трудно говоря пред камера, това е много голям минус лично за мен и за това искам по някакъв начин да го пречупя това нещо, като естествено на този канал се възражда, така да кажем. Също ще ми помогне за да говоря пред камера. Когато човек може да говори пред камера, той може да говори и пред голяма аудитория от хора, колкото и да звучи нереално, е така. Забравих си мисълта вече, докъде бяхме стигнали. Така, имам VR вкъщи, който VR го ползва симулатор, както казах. Но на този VR, когато игра тенисна маса, наистина, буквално все едно играеш ирала тенисна маса. Единствено трябва да се пазиш вкъщи, да не щупиш нещо, което е нормално. Идеята е такава, че ако не успеем да се доберем до фитнес или да направим една голяма разходка, малко движение да има, защото в момента от вкъщи в колата, от колата вкъщи, в магазина и пак вкъщи и ресторант или където и да е било, човек почва много бързо да се изморява. Това е доста голям минус, наистина. Не си го причиняйте това нещо, особено за по-младите, които гледат. Имайте физическа активност, поне разходки, поне това правете, за да се чувствате по-добре. Една идея, тъй като не става само ядене или жене по цял ден. Не че лежа по цял ден, не ме разбирате погрешно. Хода на работа, дори ме занимавате почивите вини по работа, което е малко малко, но България съвсем. И смятам така да започнем с когато изпуснем разходки, това там малко VR, по час и половина тенисна маса, буквално наистина ставаш целия вир вода, пак е някаква физическа дейност, това е в случаите, когато наистина много късно се преверем и няма как да се приготвим за толкова кратко време да направим каквото и да е било. Също така има някакви бокс, някакви такива занимателни работи, даже има някакво приложение FitXR, което е под някакви битове, там тренираш, правиш боксове. Това не е в крайна случай, ще почнем повече активности, даже евентуално за в бъдеще може да има фитнес вкъщи. Кой знае. Общо взето това, което иска да ви кажа, сега обикаля малко по задачки, така че ако вие искате да сте част от моята трансформация за по-добро и заедно да преминем през това нещо, най-вероятно някой от вас също го преминава, абонирайте се за канала, оставете един лайк, оставете един коментар и ще се видим в следващото видео. Благодаря ви на тези, които изгледаха видеото до края. Благодаря ви, че ме изслушахте. Може да не ви интересува, но все пак сте кликнали видеото. Ако смятате, че в бъдеще нещо ви бъде полезно в моя канал, разбира се, абонирайте се и оставете един коментар. Целта ни е да билднем едно сплотено комюнити от млади хора, които искат да направят нещо с живота си. Аз бях Стефан, благодаря ви, че гледахте и до скоро!